Овен ще се скараш с някого в кварталната група. После ще излезеш ядосан и ще забравиш защо си излязъл. Телец, ще си купиш нещо вкусно, само да опиташ. Накрая на деня няма да има нито едно останало. Близнаци ще обещаеш на 3 души, че ще им помогнеш. И ще забравиш и на 3-мата, но ще се сетиш точно преди да заспиш. Рак, ще чистиш цял ден и някой ще влезе с скални обувки. Тогава ще разбереш защо хората си слагат найлон на пода. Лъв, ще спориш 40 минути дали таратор се прави с чесън или без. После ще се разсърдиш и ще изядеш и двата варианта. Тева, ще подредиш всичко перфектно. След това ще се изнервиш, че никой не го оценява. И пак ще го подредиш. Везни ще се чудиш дали да излезеш или да останеш. Накрая ще заспиш облечен с обувките на дивана. Скорпион. Някой ще се опита да те ядоса. Ще се усмихнеш спокойно и ще му блокираш водата в мазето. Стрелец, ще решиш да започнеш диета. На втория ден ще си направиш само една палачинка. С буркан течен шоколад. Козирог, ще се захванеш с нов проект. Ще го довършиш, но само ти ще знаеш колко те е яд на другите. Водолей. Ще имаш гениална идея в 3 през нощта. Ще я запишеш, но сутринта ще се чудиш кой е писал тези глупости. Риби, ще гледаш тъжно през прозореца. После ще си сложиш слушалките, ще пуснеш 80-та балада и ще се разплачеш. Защото нямаш майонеза за салатата.